кажа как съм бедна, след това, как беше? След това бандитка, след това ангел и след това принцеса. Да започваме. Трябва да се срещна косата. Сега трябва да ходя на училище. Нещо изгниво. Добре, ще продължим. Добре, къде? Тетрадката ми. Боже, колко ми се спа. Ето я. И така. Спрей най-накрая си дойдох от училище. Сега ще спя и на другия ден. Спрей пак. Не искам да ходя на това глупаво училище. Добре, ще отида само да я разбия децата. Ти си на това глупаво училище. Защо? Не ми пъка. Добре, сега ще снимам да закача райзата и да спя. Закуска? Взимам чак да дъвча храната. Не се обичам, Дина. Ой! Забравих, че трябва да закусвам. Чипс не забърсвахно бисквити. Ще закусвам в училище плодова салата. Трябва да проверя дали всичко е тук. Не страда да учим. Добре, всичко е тук. Мога спокойно да ходя в училище. Какъв прекрасен ден е днес. Спреча. Днес беше прекрасен ден. Добре, сега трябва да се оставя раницата. Закусвах много хубаво в училище и затова няма да ям. Просто ще се спинкам. Надявам се утре да бъда също мило и красиво. Добро утро на всички. Днес не ми се ходи на там в училище. Ще отивам. Само за забавление. Къде ми е раницата? Добре, ще трябва да се облека. Готова съм. Най-накрая се подбрах от това, но няма училище. Добре, а сега ще спя. Здравейте! Както видяхте, бях бедна лузърка. Това като беше лузърка и бедна. Бях лузърка, след това бандитка, след това ангел, след това принцеса. Кой ви хареса повече да съм? Штръкнете на видеото и пишете в коментарите. Абонирайте се за канала, штръкнете между камбанката и чакайте новите ни най-яките епизоди на света. Чао на всички!